Собствениците на незаконните постройки имат срок до 25 юли да ги премахнат сами. В противен случай това ще бъде направено от община Стара Загора. На първи етап ще бъдат съборени 25 къщи. Те са нестабилни, в някои от тях живеят по 15 човека и могат да се срутят всеки момент. Къщите са в местността Зайчева поляна. Някои роми сами са започнали демонтажа на бараките. В местността Борова гора, където съборени бяха около 60 къщи, има още 92 за премахване. На този етап община Стара Загора е подготвила около 40 терена за строеж, които ще бъдат предложени на ромите преди да премахнат къщите им. За останалите ще се търсят други общински места.